Той беше човек, който имаше всичко – пари, връзки, мечти. Но когато човек влезе в състезание без план, губи повече, отколкото може да си представи. В един миг всичко, което беше построено, се срина. Проекти спряха, приятели се отдръпнаха, а тялото му, изтощено от напрежение и умора, вече не можеше да го носи. Той изгуби здравето си, изгуби парите си, изгуби дори себе си. И осъзна твърде късно, че времето не прощава. Но имаше една тайна. Времето също възнаграждава онези, които го оспорват с кураж. При изгрева на новия ден той застана пред огледалото. Погледна в очите си и видя остатъци от сломен човек, но видя и искрица надежда. Той реши да започне от начало. Реши първо да се пребори с себе си, преди да се пребори с света. Стъпка по стъпка, възстановяване на изтощеното си тяло. Дишане, тичане, пот. Всеки миг болка беше обявяване на война срещу собствената му слабост. С всяка капка пот, която падаше, той възвръщаше частица от себе си. С всяка книга, която четеше, с всеки план, който изграждаше, той отново създаваше своето богатство. Парите могат да се върнат, здравето може да бъде възстановено, но времето никога не се връща. И затова той не си позволи да изгуби повече нито секунда. Тичаше рано сутрин, тренираше въпреки болката, четеше въпреки умората, поемаше подигравките, предателствата, самотата, но с времето слабите му стъпки се превърнаха в силни крачки. Слабото му тяло се превърна в издръжливо, мислите му от илюзии в планове, от планове в малки успехи, от малки успехи в големи победи. И дойде денят, в който той застана на върха на планината, погледна към хоризонта и усети, че не само си е върнал здравето и парите, той беше върнал самия себе си. Сега той вече не беше просто човек, той беше символ. Символ на всички, които са паднали и са се изправили. Символ на онези, които са се борили срещу времето и са го победили. А посланието е за теб. Никога не се предавай. Здравето ти може да се върне, богатството ти може да се върне, но времето никога няма да се върне.